Хубаво, Ханга, спокойно. Окей, не я запарай, а просто поставай. По главата. Браво. Сега искам два удара по главата, така. Като свобода. Добре. Така, не ме се нещо, оставай. Не, не, не. Добре. Чудо с момчета. Много добре. Какво ще ще? Добите ли само малко? Да. Много от целите на нашата академия са и цели на тази награда, като ние сме щастливи да бъдем учредители. И се случи така, че все повече и повече българи са съпричастни и са наши партньори, какъвто и случай е с Йордан Динев. Така че това нещо е с благотворителна цел. Такъвката, знаете, че е свързана с много пряко с моралните ценности, които искаме да възпитаваме в децата. Нали, това е връзката между фехтовалната академия и младежката награда. Тези уроци са точно с тази цел, да популяризират младежката награда, да набереме средства за провеждането и организирането на наградата през следващата година, защото тя се развива и ще става, надявам се, все по-интересна и все по-качествена.